أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا ومحمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu алейкум ва рахметулахи та'аля ва баракатух. Скъпи братя, едно семейство в най-малкия му вид се състои от майка, баща и деца. А когато към това семейство се прибавят дядо, баба, чичо, войчо, леля и братовчеди, това семейство вече е голямо. От Хазрети Адем и Хава до наши дни хората са се размножавали, като са създавали семейства. Това ще продължи така до сетния час. Защото семейството е основният камък на обществото и ако този камък не съществува, обществото ще рухне. Ето защо ние сме длъжни да търсим начини и пътища, чрез които заедно с нашите жени и деца да живеем един праведен и щастлив живот. Уважаеми братя, Всевишния Аллах в свещения Коран, споменавайки качествата на мюсюлманите, повелява в сура Ел Фуркан, 74 аят. И тези, които казват: Господарю наш, дари ни със съпруги и потомци, радост за очите ни, и ни стори водители на богобоязливите. Този аят не ни учи единствено как да правим дуа, а в същото време и как трябва да действаме. Т.е. жените и децата ни трябва да имат такова добро възпитание и характер, с които да бъдат радост за очите и сърцата ни. В сура Ер-Рум, 21 аят, Аллах Теаля изисква от съпрузите да бъдат извор на смирение един за друг и между тях да царува вечна милост и любов. А аята гласи: и от неговите знамения е, че сътвори за вас съпруги от самите вас, за да намерите спокойствие при тях и стори помежду ви любов и милост. В това има знамения за хора мислещи. Мухтарем джемат, без съмнение, думът на мюсюлманина трябва да бъде извор на спокойствие, любов и състрадание, за да бъде и семейството му възпитано по този начин. В случай, че майката и бащата са заедно, децата ще бъдат щастливи, а когато са щастливи, ще бъдат състрадателни. В едно семейство майката трябва да уважава бащата и бащата нея. Те никога не бива да демонстрират превъзходство един на друг, защото децата ги вземат за пример и ще израснат със същите нрави като тях. Всевишния Аллах, повелявайки в сура Ел Бакара, 187 аят: те са одеяние за вас и вие сте одеяние за тях, е задължил както майката, така и бащата да съхраняват любовта, състраданието и спокойствието в семейството. Скъпи мюсюлмани, нашите деца ще се научат на любов и уважение от нас, т.е. от своите родители, леля, чичо и възрастните им комшии. Думите «Дете мое, бъди добър човек» няма да сторят нашите деца по-добри. Като възрастни, ние сме длъжни да бъдем пример за тях, и то не само в семейството, а в цялото общество. Преди всичко трябва да потърсим пътища, чрез които да предоставим препитанието на семейството си по позволен хелял начин и да ги възпитаме с нравите на исляма. Задължение за нас е също да ги научим на религиозните убеждения, нрави, науки и ценности и да им помогнем да усвоят основните социални поведения. Когато правим всичко това, не бива да им заповядваме и да ги заплашваме за това, че допускат грешки, и така да ги отдалечаваме от религията, а трябва да използваме окуражаващи начини на възпитание. Моля се на Всевишния Аллах да ни стори от рабите, които действат по най-правилния начин. Уважаеми братя и сестри мюсюлмани, пожелаваме един щастлив, благословен и ползотворен петък. Ессаляму алейкум ва рахметулахи та'аля ва баракатух.